искате да разберете как си направих ето тази прическа, може да останете и да гледате видеото. Здравейте! Добре дошли в канала ми. Днес ще ви покажа как се оправя. Пригответе се с мен, тъй като доста от вас ми писаха, че искат да видят такова видео. И днес реших да го заснема, въпреки че няма да ходя никъде, но ще го направя. Почвам. Чакам машината да загрее, да мога да си направя кафе и винаги пия сок от ананас, тъй като е много полезен за целулита и ви го препоръчвам. Кафето, между другото, го пия без захар, както и чайове, абсолютно всичко, защото не искам да усещам истинския вкус на кафе и на чай. Иначе като сложа захар, то се губи смисъла. И така, сега ще ви покажа ето тази прическа. Тук ще ви оставя някъде снимки, как си я правя аз. Качих снимка отдавна, мисля, че беше, да, в Instagram профила ми. И доста от вас ме питаха как си я направих и затова в днешното видео ще ви покажа как си я направих аз тази хубава прическа, така че останете и гледайте. Да, аз, тъй като в предишното ми видео я показах, нали, и някои от вас ми писаха как се използва и затова сега ще ви покажа. Слага се в корените навсякъде и така пръскате. Така. След като сте я напръскали навсякъде, почвате ето така да търкате, за да може да попие хубаво. И това предизвиква растежа на косата и да расте по-гъста и по-здрава. Аз не знаех, че това изсушава доста косата. Едно момиче ми каза в Instagram. Така че имайте го в предвид. И с ето такъв гребен я разресвам хубаво. Слагам ето от това олио. Той е с арганово масло и витамин Е, за да не се накъсва толкова косата и да е по-мека и да блести. Да блестим като звезди. За да направим тази прическа ми трябва как се казваш това? Немаша, преса за коса, планца на испански и един молив. И сега ще ви покажа, само да загрее пресата, как се прави. Връзваме си косата. Ето така. И оставаме това отдолу. Много е бавно, между другото. Трябва да си търпение. Сари, вече се отчаявам, гледайте, изглежда много малко коса, но повярвайте ми, сигурно един час вече я правя. Така, сега ще направим ето тези. Тази е по-къса коса. Продължаваме, защото искам да приключа вече с косата, тъй като отнема доста време и ми писна. Ето вижте, това е резултата
Сега, по принцип не се пръска с лак за коса, но аз ще го направя, тъй като тия кадрици не спадат, седят си така. И е така леко съм. Свърши ми лака за коса. Нищо. Така е достатъчно. Сега... Ох, ужас. Ще се гримираме и после ще ви покажа как да я оформите. Така, готови сме с грима. Сега ще видим с косата какво се е получило. И започваме, ето, е така, да я разресваме. Сърчето с кинти иска на разходка. Сега ще изкарам. Ето, виждате ли? Не трябваше да слагам сега лак за косата, тъй като малко се е оплела, но нищо. Добре. Ето така навсякъде. Вижте колко яко става, нали? Обожавам тази прическа. Окей, това е крайният резултат. Добре, малко стърчи, но лично на мен доста ми харесва. Така, не е прическа за всеки ден да я си я правиш, просто защото отнема доста време, но не знам, лично на мен ми харесва. Така че някой ден, ако имате свободно време, може да го направите, защото, както вече казах, отнема бая време. И това е! Това беше всичко от мен за днес. Надявам се днешното видео да ви е харесало, да ви е било интересно. Ако е така, дайте по едно палче нагоре, абонирайте се някъде тук отдолу в моя канал. Пращам ви много целувки, много обич и ще се видим скоро! Чао!